19-то столетие навърта последните си месеци в края на изминаващата 1899 година. Страната ни, народът ни, малко нещо по-прогледнали и по-насветло заживели след годините на мрака. Пък и отвън взели да се взират все по-начесто и с повече любопитство къмто нас. Русчук, Русе, отдавна е свикнал да го забелязват, ама в свободна България по-друго бива. От предни наши предавания сигурно сте усетили, но дълг ни е да ви припомним, че след освобождението повече неща научаваме и за нас повече знаят. Издателят на вестник Славянин в Русчук, Тодор Хаджи Станчев, не се хаби да търси обяснение от този или онзи в това време, а топи перото в настилницата и пише категорично и недвусмислено. Акционерните дружества в нас, ако не са излишни, те са разкош. Създадени със специална цел за заробване икономическо на населението. Тяхната облага се заключава следващото. Ако имаш 5 пари, да се лишиш от тях. И да задлъжнееш още 10. И да нямаш дълг, да си го създадеш, да си помрачиш кредита, да нямаш спокойствие и да станеш роб на живота си. Който е вкусил плода от тия дружества, той ще ви разкаже нещо повече. Блажен е онзи, който не е акционер, нито знае на къде се отварят вратите на тия скупалнически свърталища. Наумявам ви, че подобни явления не са неприсъщи и за 1999 година. Лично на мен ми идват на ума тези дружества, дето със сладки медени приказки изкупуват нашите бонови книжки, карват ни своите свърталища и после си играят с нашите малки числа и техните гигантски купюри. Поне в Русе е така, както го е писал землякът Тодор Хаджи Станчев преди 100 години. И като няма как да се отървем от подобна и други тягостни мисли, опитваме се малко нещо отгоре да погледнем на нещата. Доктор Р. е шиговит човек. До сега никой доктор не е бил тъй зарадван от изгубването на болните си. Вчера той отиваше да посети един негов клиент, болен от вънкашна болест. Господаря ми умре тази нощ. Бога ми, много ми е драго за този случай. А тази сутрин аз много бързам. Бързат и във Франция да се отърват някакси от припряно започнатото следствие срещу капитан Драйфус, достигащо до нас като подозрителната и нарицателна афера Драйфус. Което иде да покаже, че съдебните грешки не са от вчера, нито пък ще свърша днес. А на 19 май 1899 година вестник Славянин помества телеграма от Париж същия ден. Главният прокурор Мано получил тая сутрин от докладчика Бало Попре доклада на последния по Драйфусовото дело, което е в полза на ревизията по предавание делото на нов военен съд. Една седмица по-късно във външни новини пише:
Една телеграма из Рен известява, че военният съд, който щел да съди Драйфуса, е съставен. Госпожата на Драйфуса получила позволение да посещава съпруга си всеки ден в келията му. Драйфус си е Драйфус за нас и през 1899 и през 1999 година. Нещо понамирисващо, нещо нормално за човешките взаимоотношения. При това тогава и Международния съд в Хага го е нямало, и този в Страсбург. Сега да те осъдят, че да се оплачеш там и да си го върнеш на държавата. За някои удоволствие, за други удовлетворение. А през 1899 година от живота си отива композитора Йохан Щраус. Положението на композитора Йохан Щраус, който от няколко дни лежи болен от пневмония, отчаяно. Часове след предната телеграма, друга пристига и Тодор Хаджи Станчев пак в същия брой я публикува. Композиторът Йохан Щраус се помина. Животът продължава с проявленията на неща очаквани и не толкова очаквани, които обаче тровят. 5 юни 1899 година. Съобщават ни от Царига, че руски и французски посланници протестирали пред портата за жестокостите, извършени от кюрдите в Армения, които се увеличават всеки дневно. Посланниците настоятелно искали енергични мерки за обуздование свирепите кюрди, като заявявали, че турското правителство ще бъде отговорно за последствията. Тази отговорност продължава и през следващия 20 век, а по всичко изглежда ще бъде предадена и на 21-я. Колко ли още други малки и големи слабости ще предадем на идващия век? На трети того господин Желтов, председател на Русинската тричленна градска комисия, имал добрината да изпрати зеранта градските пожарникари да му пръскат лозето. Гражданите, които ги видели, като ни съобщават за това патриотично дело, умоляват ни да попитаме любезно господин Желтова, на чии разноски ще се извърши попръскването на лозето му от страна на градските пожарникари? За това ли им се заплаща от градската каса и дали намира за възможно да се услужат и други граждани с пожарникарите? България в края на 19-то столетие продължава да се отваря за широкия свят. Ама в него лоши хора колкото щеш. А и у нас не им отстъпва. Пак славяни се опитва да оправи работата. До някъде поне. Обръщаме внимание на консумиращата публика върху това важно обстоятелство, че друга една фабрика продава под една марка, подобна на нашата един вид румънски газ, по цени малко по-ефтин.
на качество много отдално. Даже за употребление във висока степен опасно. Тъй, щото виждаме, се принудени да известим и да обърнем вниманието и на надлежните власти, за да могат и те да вземат свои временни мерки за запрещение вносът на подобно опасно за здравието и за живота произведение. Чудесата не свършват. А и как да свършат, като у нас хората имат живия пример отгоре, от високото във властта? В камерата се вършили не по-малки патриотични подвизи. Бюрото освоило следната хитро скроена маневра. По какъвто и да е въпрос, щом думата поискал некой опозиционер, председателят го записвал зад седми оратор. Известно е, че седми оратор по закон имал право да предлага прекратяването на дебатите и преминаването към друга точка. По такъв начин, но ние народни представители, които не принадлежели на правителственото болшинство, им се отнемала думата и те не могли да се изкажат. Не бих искал да съм причината да подавам парола за подобен начин на действие. Пък и депутатите ни днес свикнаха да прилагат какви ли не ходове, че този като да бледне пред тях. Остава ни само утехата, че нищо ново под слънцето. Далавери са си се вършили отколе. Отколе е и напрежението и в днес взривоопасния район от света. 9 юни 1899 година. Телеграм. Белград, същи ден. Според сведения, добити от сръбското правителство, няколко албански чети и около 2000 души редовна турска войска нападнали сръбската граница близо до Явланица. Сръбските селени показали живо съпротивление, обоя траял целия ден. Сръбските власти военни изпратиха войска за водовроение на реда. През няколко реда същия брой на вестник Славяни. Новината, че турски войски са участвали в нахлуването, трябва да се дължи на първия момент на разтревоживанието. В същото време в Америка си я карат по-американски. За един оригинален клуб съобщава Славяни. Чикаго, Америка, се съставил един оригинален клуб. В него не се приемат за членове, освен известни джентълмени, които като неженени да бъдат оженени за вдовици. Или ако са вдовци, да се задължат, че няма да се оженят, освен за вдовици. Ама няколко млади вдовици от Пекинг писали, че те няма да се оженят, освен за членовете от този клуб. И американските жени силно протестирали. Чук се замогва.
и не престава да възприема доброто и стойностното от Европа. Не случайно е разположен на Дунава. Ако иде на голямата река обаче, пак разни докачителни неща се случват на гражданите му. Като че ли днес не се случва. Един русенец, търговец, поръчал във Виена разни дръжки за врати на стойност 42 лева. Съндъкът с дръжките. Вместо по Дунава се изпраща чрез Букурещ и оттам до Русе. От митницата пък изискват 16 лева на влог. Значи, иска се по 1 лев на кило от Виена до Русе. Както щете. Но желателно би било тия работи да не се вършат, за да се тури край и на оплакванията. Оплакванията са си оплаквания, но светът не спира да се развива. Напукна това, че някъде живеят хора, да им се чудиш на ума. Славянин е ту при едните, ту при другите. 23 юни 1899 година. Виенски вестник Френделболт съобщава, че станало едно техническо изнамиране от най-голема важност, която състояла в фабрикуването на изкуствена куприна. Изобретателите получили патенти от всички европейски дружества и ги отстъпили на Виенската банка. Новото откритие на Фремер и Урбан, според най-сведущи лица, било много по-превъзходно, както по качеството си, те и по евтинията си. Инак, светът през 1899 година размирен, тачак плашещ. То ноти, то атентати. И обърнете внимание, все по нашите географски ширини и дължини. Съдба, съдба, ама и диригентската палка се мярка в тази обстановка. Цариград, същия ден. Руския посланник господин Зиновиев бе прият вчера на аудиенция от султана и му се оплака за буйството на кюрдите по руската граница. Няколко дни по-късно, все в този юни на 1899 година. Белград същия ден. Днес, 5:30 часа подир пладне, когато крал Милан минаваше в отворена каляска, едно лице стреля 4 пъти с револвера върху него. Един от куршумите закачи леко краля. Авторът на атентата е родом от Босна на име Джуро Княжевич. Сръбският печат показва големо негодование и изброява неоценимите заслуги на крал Милан за сръбското общество и за сръбската армия. Как кажете сега, кога е писано това? През 1888 или през 1999 година? Като премахнем известни условности, разбира се, пак същото. И до кога така? И до къде така? Мъдрост голяма е необходима. Ама ние не е сякаш за друго е натъкмяваме. За древното. За нашето си. Славянин. Юни. Една госпожа, елегантно облечена, била призована като свидетелка по дело твърде скандално, тъй щото салонът в съда бил твърде много изпълнен с публика. Попитаха я за името и презимето, после тя се закле твърде приятно.
Задомена ли сте вие, господжо, и на колко сте години? Аз оставям това да оцени мъдростта на съда. Деветнадесетото столетие си отива. Светът се развива към доброто, към красивото. То достига и до скоро феодалната България. Но към хубавото се приобщават всички. 1899 година. Славяни. Известие за господа пътниците. Гранд Хотел Централ Букурещ. Начиная от 23 юни тази година под ново управление. Мобилиран, нареден отново, обещава на господа пътниците стаи пълно комплектирани. Телефон в хотела. Трамвай минава край хотела. Говорят се езиците български, турски, немски, френски и други. Без да се подценяваме и докачаме, но това обявление от Букурещ. Мястото не е толкова далече от Русе, от България, но с претенции за повече цивилизованост. По-румънски или по какъвто и да е начин, цивилизованост. Каква е нашата цивилизованост по това време? Тодор Хаджистанчев ни е оставил много послания в своя вестник Славяни. И до пощите опрял на времето. Испанската поща губила половината от писмата си. Куриерите немали заплата и връчвали писмата само срещу добър бакшиш. Най-голямото зло било за любовните писма, адресирани по женски адрес. Подобни писма най-напред се отваряли, четели и след това се връчвали на адресанта. Често пъти началника на пощата давал родителски съвети на некоя госпожица или госпожа, като добавил, че еди кой си не струвал и тъй на нататък. Толкова за испанската поща и нищо лошо за българската. Все пак една ни е. За добро или за лошо. Ето така. С мисълта за единствените в живота ни институции изпращаме 20-я век и се питаме какво по-друго, по-различно ще предадем на 21-я. Може би несекващото си желание да сме равни поне на западните европейски народи.